А извиняй, приятел, ти бай в правец беше учил. Да. Прахта влиза отдолу в наргилето. Как чистиме лаптоп? Музика, крач и гърбири. Дай спрах с мукачката. Но ме напрега дробец. Мисля, че работи. Работи, ама... Има разлика, има разлика. Ело, бако. Режисьор... Ело. Мериен. Айде, готови сме. Видех, че ми работи идеята, айде стига. Добре, айде стига.